След малко тръгваме за Пловдив Беги награди. Вълнуваме се безкрайно много, абсолютно всички. Ще е наистина незабравима вечер. Не сме стъпвали някой на сцена от доста дълго време, така че за някой това ще е първо стъпване на сцена. Всеки път, когато идваш и си близо, всичко се обръща вътре в мен. И разбирам, има смисъл да си тук. Всеки ден е необикновен. В момента е сигурно 36-8 градуса. По-точно 136. Да, невероятна жега е, хора. Екрана на слушалки. Жегаше и до вечера самото шоу. Така че сигурно бъдете готови за истински fire. Имаме проблем. Сложна инженерна задача пред нас. Как да качим мотора до стената на античния театър. Стълбите са високи, остър ъгъл. Не знам, не разполагаме с кран в момента. Ще ми е много гадно, ако се откажем от това, хора. Ще ми е много гадно, много исках да кача мотора тук, да го разходя. Репетицията за БЕЙ радио наградите приключи. Най-накрая. Пускаме се към хотела да починем, да се пременим и да станем истинските Алма и Венци Венцарски. Ако хориш ми по нервите, чертай, до какво те водят грешките, познай. Намираме се в Пловдив. Нашия любим град Пловдив, да живеем. Е нашето любимо място, античният театър. На деня на годишните музикални награди на Беги радио. Оре, много се преснял, много се вълнуваме всички. Сега сега ще репетираме танца. Тъй като откриваме. Да, ни откриваме. Боже ли. Като нас не са раними. Саня, ще взимаме ли награди? Свършили сме хубава работа. Твоите лъжи. Настъпи момента на истината. БГ дебют за 2020. Заедно? Заедно. Алма! Oh.
буквално преди година и нещо бях малко момиченце с китара и си дрънках и си поствах някакви неща на Инстаграм. А сега получавам това. Просто искам да благодаря на всички, които ме подкрепят и много обич. Ще кажем, че победител в за БГ песен е Не бих могъл Павел Ивенц Ивенц и Любо Киров. Честито! Тази песен е специално за всички онези хора, които знаят какво е да дадеш своят живот в лицето на други хора, които се отсреща песен на годината Павка. Любо не е с нас тази вечер, защото се нарани сериозно. В противен случай щеш да е тук. Да му пожелаем бързо оздравяване. Да му пожелаем бързо оздравяване. Но каква чест беше за мен и брат ми да запишем това парче с този голям, голям глас, брутален талант. Хора, благодарим ви, че изобщо сме тук на БГ Радио, на Милица, че спомена, че мечтите се сбъдват, така е, сбъдват се. Живи и здрави! Пловдив, благодари ви много! Ако съм огън, ще изгоря. Ако съм лед, ще се разтопя. Как да дишам, ако те няма? Не бих могъл, не бих могъл. Ако съм огън, ще изгоря. Ако съм лед, ще се разтопя. Как да дишам, ако те няма? Не бих могъл, не бих могъл.